Правиме готина обиколка горе до Златните мостове. Ще минем през хижа Септември, после хижа Планинец и надолу ще почнем да свързваме пътеки посока Владая. Ще ги опиша във видеото кои са пътеките. Готина група сме, 9 човека. Започнахме от Княжево и тук що минах покрай Златните мостове и в момента съм на 1 км от хижа Септември. Аз червената шапка ме е такова само заради барчето там. Мене, често казано, много ми се кара червената шапчица. Аз тук за 2 седмици, всеки седмица. Ако искате пак червената шапка да караме. Не знам дали искам. Това не съм го карал, дето той такова и ми е интересно. Ама дайте да се качиме до Златните мостове и там да го видим. Аз като не съм карал нещо, ми е зор да го видя сега, де да знам. И така тръгна днеска. Ама не, толкова почнем да сядаме, ще стане много зле ситуацията, човек. После на спускането надолу ще имам прекалено много туристи. Заради този бир от дендрариума нагоре някой ден ще си купа електричка. Просто супер душмански. Нагоре. Аз съм по паветата. На здраве, момчета. На здраве. Айде, този път и от тук. Пътникът започне сега. Ти мислиш, че аз няма ли? Тия пошилки деца надолу, вате... Ти ще снимаш ли? След тебе съм. Казаха ли какво има на тази пътека? Дропове, скокове? Има следващо в ляво, момичета. Каквото и да значи това. Следващо в ляво. Имаме отбивка в ляво ли имаш пред? Айде. Един Господ знае, ще изчакваме на отбивка. Оп! Хора на пътеката, внимайте! Здравейте! Хубава разходка ви желая! Мерси! Благодаря ви! Бого! Здравейте! Вас са много набори, бе, ба! Разчиташ ли? Еми аз разчитам на банката на линията, така че нещата са... Нещата са малко криминални, Ватко, какво да ти кажа? Намалете малко. Тръгвайте! Давай! Давай, аз съм на планка. Добре.
Ау, ау, ау! Коприва. Ау! Сана, къде про... А! Добре. Ой! Спираме. Поправка на брезите. Давайте си по-голяма дистанция тук. Това беше. И сега се пази само от оф-кембър и нищо друго притеснително няма. Оп. Спрях, да знаеш. Извиняй. Не го хванах. Аз наистина... Аз наистина не мисля, че кой знае колко сложна пътеката, но ти виж, че нямаш грип, бе, човек. На клип изглежда супер лесно, но ми си иска даже и отстрани да застана Апо, ако ще го пробва. Ето, направо е купон. Според мен тия малките елементчета, дори оттам, като се засилиш, тук нямаш къде да спреш достатъчно. Ако си скиор, може и да, ама аз нямам скиорски умения. Много бързаш. Майтапа се, бе, пич! Абе, майтапа се, бе! Просто моята камера. Давай, че ще ме отрепе някой отзад. О, бък! Долу става супер, не се притесняй. Буквално още 10 метра има такива. Ляво! Ти къде отиде? Там е скок, бе, брато. Насаме пътеката. Какво става, бе, пичо? Айде! Давай!
Тичам след тебе до Владая, да знаеш. Добре. Правилно ли съм я запомнил тази пътека? Често казано, има си някои места, които мисля, че съм ги прочел като особености на пътеката още първото каране и не мисля, че по някакъв начин ще променя нещо в карането ми. И втория начин, и втория път, когато ги спусна, а именно е тук този ляв завой. Ето това е нещо, което не посмях да пусна миналия път, защото е абсолютно същото като предното лапо. Гледай, какво ги запалих, бе! Най-красивата част. Тук са камъните. На тази шарена сянка нищо не виждам. Милото ми карбонче. Леле, как мяташ камандурниците? Хе-хе! Много пъти си мислех, откакто поснах последното видео за брезите, че мога да го спусна по-добре. Но истината е друга. Сега, когато дойдох, първите ми впечатления се потвърдиха отново. Толкова мога, така спускам. Не всички сме еднакви. Не всички сме толкова бързи и уверени на колелото. Как ще пресъхне тази ръка? Преди 2 месеца тук беше Ниагара. Май, не знам. Айде! Рязък десен, да знаеш!
Давай. Да го щакам тебе. Оу! Леле, това посилка. Леле, каква посилка е! Нищо не виждам. Свършва пътеката, внимай! Оу! Само забършиме чудото. Това беше цялото каране. Цял ден ни пече слънце и умряхме от жега, но сега ме вали дъжд, което е ебата смеха. Правихме хубаво каране в Витоша. Мисля, че затвърдихме пътеката, макар че подобрение няма определено, но не мога да се оплача. Това са възможностите ми и по-добре да се примира с тях, колкото да правя някакви глупости. Карам сега пътеката колкото мога. Надявам се другата година, като гледам това видео и изпусна пътеката, да е по-добро в каране, отколкото сегашното. Ако сте изгледали това видео до края, искрено искам да ви благодаря за това, че жертвате от времето си, за да гледате нищовите ми опити да се превърна в маунтън байкър. Оценявам го и ви благодаря много.